Готова ли си да си? Не. Да го взема така. Оле, майко. Здравейте, аз съм доктор Йоана Петкова, намираме се в Контур Клиник. Днешната тема ще бъде една, която вълнува мнозина хора, а именно филърите в устните. Кога се слагат, защо се слагат, как се случва процеса, какви са опасностите. Днес ще разгледаме една пациентка, която за първ път си слага филър в устните. Ще видите нея, ще видите преди, ще видите резултата след, нейните съответно опасения и как протича процедурата. Ако такива видеа са ви интересни, може да се абонирате, за да не изпуснете нещо интересно. При нея формата на устните е много хубава. Това, което ще направим е да ги освежим една идея. Долната устна ще дадем още проекция, тъй като сега е малко по-малко, отколкото пропорционално би било по-добре да бъде. И съответно при нея има една като дупчица на долната част на горната устна, която ще позапълним леко. Тя се е формирала от прехапване на устните с зъбите и съответно и като преустанови това прехапване, ще би се възстановила лигавицата и ще стане така съвършено равно отдолу. Устните трябва да изглеждат естествено, което е съответно ангажимент не само на човека, който поставя филъра на дерматолога, но и на пациента. А пациента съответно, ако прехапва устните си, устната лигавица отвътре, това може да доведе до неравности, най-често на долната повърхност на горната устна, при което тя става неравна и изглежда една идея неестествено. Същия ефект се постига и когато някой инжектор не постави правилно филъра, сложи го прекалено навътре в лигавицата и стават тези неравности. Това може да се създаде изкуствено от пациента, когато прехапва устните си. Затова важна препоръка е, разбира се, да не си хапят устните, да не си гризат устата, устната лигавица, за да бъде всичко равно и красиво. Също така, когато има дългогодишна употреба на брекети, понякога има леки неравности по долната повърхност на горната устна, но ние ги заличаваме и прикриваме в хода на процедурата. Ще използваме малко количество продукт, тъй като искаме да запазим красивата форма, просто да засилиме хубавите качества на устните. Поставяме хиалуронов филър, той е обратим, т.е. в някакъв момент човек иска да върне устните си изначално, това може да се постигне чрез ензим, наречен хиалуронидаз. Съответно при такива млади момичета като нея и не само, разбира се, при млади е много важно да се използва висок клас филър, качествен продукт, за да устните изглеждат естествени, не променяме нейната анатомия и не създаваме деформация на устните. Изключително важно е да се слага висок клас продукт, който да се постави по правилна техника, за да не се промени анатомично устните, те да изглеждат естествено, да няма промяна в анатомията и най-вече това нещо да не личи, че е поставено, просто да има едно освежаване, също така и да не се прекалява с продукта. Да се поставя поетапно не повече от половин милилитър, разбира се, това е субективно, зависи от капацитета на устните, но да не се прекалява с количеството, тъй като не само на млад човек, но и на всеки, когато се прекали с продукта в устните, хората се състаряват. Дай нагоре, брадата, спокойно отпусни се, папна си бомбонче, няма какво да стане. Има ли болка при поставяне на филър в устните? Отговорът накратко е да, но тя съответно се минимизира, тъй като върху устните се нанася локално обезболяващ крем, който намалява чувствителността, а също така се използват и добри продукти в състава, на които в спринцовката има лидокаин, който допълнително обезболява устните. По-болезнени са обикновено първите няколко облождания, след което вече се разнася продукта, филъра, заедно с лидокаина, който е в него и вече чувствителността значително намалява.
Отваряш. Страшно ли беше? Я кажи. Голям шум за нищо. Айде, отваряш. Често задавани въпроси, които вълнуват хората, които искат да си поставят филър. Какво е времетраенето на процедурата? Обикновено процедурата отнема между 20 и 30 минути, максимум 10 на минути се състои с крем, има една консултация и съществената част с обложданията е не повече от 10 на 15 максимум минути. Какво е усещането след като съм си поставила хиалуронова киселина в устните? Непосредствено след процедура усещането е на леко опъване, отточност, изтръпване поради лидокаина и когато е поставен висок клас продукт, след 1-2 седмици продукта въобще не се усеща в устните, като пипат устните, сякаш пипате своите устни, не е твърд и плътен. Кога не бива да се провежда процедура? Процедура не бива да се провежда, ако в момента страдате от някакво вирусно заболяване или сте болни, тъй като микроорганизмите, които са болестотворни, могат да се отложат и по филъра чисто системно. Затова, когато сте болни, не ходете да си поставяте филър. Също така, когато имате херпес, това е абсолютно противопоказание, тъй като може да се разнесе. Не може да поставяте филър и когато имате алергия към лидокаин. Ако имате такава, трябва да уведомите съответно лекаря. Има продукти, които са филъри без лидокаин, може да ви се постави такъв, който е без лидокаин. Ако имате високи антитела на някакво автоимунно заболяване, също е противопоказание. И разбира се, при бременност и кърмене е абсолютно противопоказно. Защо при бременност и кърмене не може да се поставя филър? Смята се, че съответно ако при бременност се поставя филър, тези болкови стимули могат да, особено ако е към края съответно на бременността, да предизвика изкуствени контракции или някакъв стрес по отношение на бременната жена. А и освен това, от гледна точка на безопасността при кърменето, а от гледна точка да не премине нещо към плода. Но разбира се, това не са доказани неща. Няма и как да бъдат доказани, че има някакво негативно влияние. Може въобще да няма негативно влияние, но просто не е хуманно да се изследват бременни или кърмещи жени, да им се поставя филър докато са бременни и това нещо да се изследва и да има проучвания. Затова всъщност това е една предпазна мярка. И аз супер леко. Претваряш. Устата. Лягаш. Отваряш. По-плътният филър по-дълго ли трае? Не винаги. Основно за трайността на филъра има значение това да е висока класа продукт. Вярно ли е, че може да поставим филър, за да увлажним устните? Да, има продукти, които просто дават една хидратация на устните, без да ги увеличават. Да, смивка се зъби. Отпусни. Затваряш. Устните след поставяне на филър никога няма да бъдат същите. Това не е вярно. Ако спрете да поставяте филър, ако е поставен висок клас филър по добра техника, устните постепенно възвръщат вашата натурална форма и когато най-важно не е нарушена вашата анатомия на устните. Може да приседнеш. Спокойно, няма игли вече, можеш да отвориш очи. Да. Готова ли си да се Не. И да го взема така. Оле, майко. Супер естествено. Много добре. Много добре. Оле, много супер. Супер естествено, много красиво.
Мога ли да разградя филъра, който не харесвам, на следващия ден? Да, дори може да го разградите още веднага след процедурата. Поставя се течност, която се нарича хиалуронидаза и тя разгражда филъра в устните. Ако този процес ви е интересен, може да влезете в канала и да видите нашия клип за мигрирал филър. След около 2 седмици ще направим леко дослагване, дооформяне на устните и те ще придобият съвсем финална форма. В момента те са с отток. Оттока не е посредствено след процедура около 30%. Крайният резултат се вижда след около седмица и половина, когато този отток, който е около 35%, спада. Може ли да се слага червило след поставяне на филър? Отговорът е не. В същия ден не се поставят грим червила в зоната на третиране. Боля ли те процедурата много? Не, самата процедура не. Съвсем леко се усещаха някои обождания, но не е нещо фатално. Това беше всичко от мен, доктор Йоана Петкова и Контур Клиник. Абонирайте се за канала и ако има някакви въпроси, на които не сме отговорили или процедури, които искате да видите, напишете ги в коментари. Буквално се едно, почти няма никаква такава огромна визуална разлика, хем пък са супер плътни и обемни. Чувствам ги много странно сега.